Здравейте хора, набързо в това видео искам да ви обясня за решението на един доста сложен проблем. Проблема с ставите. Стави, мускулни болки, цялото ни тяло е пълно с различни графени, наноструктури, силициеви частици, оксиди, различни метални и така нататък, което създава доста големи проблеми, свързани с хидратацията на ставите, с тяхното смазване, с металите, електролитите и хрущялни, мускулни и така нататък тъкани и кръвообращение. Всичко не е наред. Тъй като и аз нямам енергия като вас, реших да направя нещо две в едно. Първо, нареках това нещо, тази смес, антиартрит, и друго, тъй като съм изключително подобни съставите на такава смес за третиране на стави с почти същите съставки се използват и за инхалация. Не знам защо така се е получило, но на 90% те съвпадат. Има някои неща, които са излишни, примерно за инхалация, нали, през гърлото, водна инхалация, парна, за дишане. Други пък, напротив, са излишни за ставното третиране на артритите, но общо взето те по никакъв начин не пречат. Така че една-две съставки, които има в повече за едното, или една-две съставки в повече за другото, по никакъв начин не се пречат, така че се получава една универсална смес. Така, стига съм ви пълнил главата с глупости. Тази концепция има и за мускулни, и за ставни проблеми, и за дишане, за инхалация, белодробни всъщност проблеми, във вид на различни мази или спиртни извлици, аз в случая съм избрал спиртен извлик, които съдържат охлаждаща, изгряваща съставка, това са камфора, натуралния камфор и ментола. Ментола охлажда, камфора сгрява, така че ако вземете такава смес от аптеката, доста ефтино може да я вземете. Тук ви показвам нещо, което е много по-бутиково и действа много по-дълбочинно. Няма го този супер бърз охлаждащо сгряващ ефект, но го има дълготрайният терапевтичен ефект. И така, какво има тук? Има ДМСО, диметил сулфат, или какво се еде. Що си сам по себе си, той е изключително удачен за стави. Примерно за дишане, за инхалация няма смисъл, но всъщност той разтваря много добре съставките, които ги има. Ето е тази смес, ето е, това е цвета и как изглежда. Основно има спирт вътре, има и домашна ракийка, която не съм написал, благодаря на хората, които ме пратиха. Кайсиева домашна ракия, идеално за сгряване, спирта е 95%. Има и малко воден разтвор, малко оцетен разтвор, за да могат да се разтворят другите неща, които ще ви кажа малко по-късно какви са. И така, ДМСО. Камфор съм сложил около на литър някъде, около 20-25 грама. Всъщност няма смисъл да ви казвам. Грамовете, това става по усет. Натурален камфор съм сложил, мисля, че има някакъв синтетичен. Значи камфор и ментол може да ги знаете от Виетнамското чудо. Това са основните съставки, които ги има вътре и затова действа сгряващо, охлаждащо, отпушващо носа, добре за ставите. Между другото, тази течност, която съм приготвил, става и отлично за втриване на гръдния кош, също така и за обработка на лифните подути възли, защото и там действа много добре, по същия начин както действа Виетнамското чудо. Това е един вид разширено Виетнамско чудо, което е много по-голямо чудо. И във вид на извлек. Значи виетнамските различни мази може да ги видите като спиртни, като маслени, като масленоводни и така нататък. Доста ефтино, там във вид на тигрова маз, на змийски различни съставки. Много ги уважават атлетите, различните, които тренират бойни изкуства, бокс и така нататък, защото много добре действа. Значи това действа и мускулно, охлаждащо, сгряващо, и ще ви кажа още какво прави по-нататък. Друго, което има вътре, е боровата смола. Боровата смола също е изключително добра за ставите. Тя прави едно запечатване, един изгряващ ефект има. Нейните съставки също така влизат вътре. ДМСО-то е точно за това. За да може да разтвори съставките тук на терпентини, на борова смола, на тамян, на тютюн и така нататък. После ще ви кажа и тях. Така че ДМСО-то е задължително, за да може всяко едно нещо да го разтвори. Освен това да го транспортира през нашата кожа, през епидермиса, през тъканите, защото чрез диметил сулфат, каквото там оксид или нещо подобно се води, всъщност не е оксид, нещата влизат в дълбочина. Иначе спирчето ще влезе, активните съставки и смолите ще останат отвън върху кожата и няма да продължат навътре. Или междуклетъчните бариери просто ще ги спрат, за да не могат да проникнат
докато с диметил сулфата влизат вътре ДМС-от. Така, следващото, след боровата смола, ментол. Много ментол съм сложил тук, за да има доста охлаждащ ефект. Освен ментол, във вид на синтетичен, който съм сложил тук, тъй като тук гоним и голяма ефективност и ниска цена, защото камфора струва много-много пари, там съм сложил ментол и също така и истинска японска мента във вид на кристаля, т.е. два вида ментол. И третия ментол, който съм добавил тук, е мощен извлек от истинска мента, т.е. ментол спиртен извлек. Така че тук имам три нива ментолови. Мента, японска мента във вид на кристали и този синтетичен ментол, който е в повече тук и действа супер охлаждащо. И освен това тази течност, просто дори без да я загреете, само да я вдишате, тя ви отпушва всички... Всички чакри ви отпушва, отпушва ви носа, теква ви сапола, залютява ви леко на очите и ви минава главата, защото от ментата по такъв начин, чрез инхалация вдишана, много добре действа. Няколко капчици от това са достатъчни за една чудесна инхалация. Също така, много добре действа и за вана за крака, примерно, където отново може да я добавите. Филмчето, което ще остане от тук различните смоли, ще остане върху краката и по такъв начин ще се получи един сгряващ ефект. Продължавам нататък, боровата смола, ментола ви казах, тамян, тамяна също е вид смола, в спирт се разтваря добре, също действа сгряващо, също има в него смоли, терпентини, които много добре действат на мускулно-ставните връзки и нещата, които искаме да заздравим. Имат антивъзпалителни средства, повечето това са антивъзпалители или също са антивъзпалители, да ви кажем. Друго, тамяна ви го казах, терпентин, боров терпентин съм сложил вътре, много трудно се намира вече в България, или терпентиново масло, ако искате го наречете, разтваря се изключително добре в спирт, спиртна среда или етанол, както се казва правилно, 95% и в ракията се разтваря добре, така че може да се го използвате. Всяко едно от тези средства само по себе си отделно взето може да бъде използвано за третиране на мускули и стави. За инхалация са някои от тези, ще ги изборя по-нататък. Така, продължаваме. Ментола, тамяна, терпентина ви казах. Люта чушка, чили. Тя действа и за вдишване много добре. Също така действа и кръворазвиждващо, така че когато се постави на извлека от лютата чушка, от чилито върху стави или болезнени мускули, действа много добре, защото подобрява кръвообращението. Сега някои от тези съставки, тъй като това е концентрат, може да го разредите малко, може да подразни кожата, затова предварително една-две капчици дали слагате, проверявате как ви действа, дали случайно нямате някаква алергична реакция, някой може да има алергия, примерно към смолата или към лютата чушка. Продължавам с лютата чушка. Щях да сложа лук, но много по-добре се оказа да сложа чеснов извлек. Имам спиртен чеснов извлек, отличен. Ето тук съм го написал, вместо лук сложих него. По-добре действа. Сярата много добре действа върху мускулите, на мускулите и подобрява структурата на хрущали, на стави, на там, свързващи сухожилия. Друго, много е важен нишадър. Нишадъра или амониев хлорид, амониев сол. Много добре действа на мускулите, изключително трудно се разтваря в спирт, затова предварително я разтварям в малко вода. Въпреки че тук тази течност отдолу тези соли са останали и остават в вид на такъв осадък отдолу. Разтръсква се, след това го сипвам и това нещо също преди използване е хубаво да го разтръскате, за да може солите да се разпределят вътре в тази течност преди да се отеят по-късно. Нишадър. Нишадърения спирт също е доста известен, не знам как го разтварят, може би вода добавят вътре и тогава нишадърчето го разтварят в него. Друго, което съм добавил е нигари, това е магнезиева сол, много ключов компонент. Интересно, че е много ключов и за дишането, за отхрачването. Всъщност нишадъра и нигарито са доста добри отхрачващи средства, особено пък нишадър. Така че може даже хубаво да справите гаргара с нишадърче. Тогава имате отхрачване, тогава не се безпокоите за възрастни, за деца, за млади, че един вид могат да се задават в своите храчки, защото това нещо отхрачва, как да го кажа, секретите. Просто ги втечнява и по такъв начин по-лесно се освобождава човек от тях. И двете неща действат много добре и на ставите. Не знам как се получава, но и дишане и стави искат едни и същи компоненти. Така, нигарето, магнезия. Магнезия влиза вътре, в мускулите, в сухожилията, до ставните връзки,
Това нещо всеки го знае, може да си вземете магнезия в олио, много добре действа ли магнезиево масло, или се го разтворите в вода, може да го разтворите в вода. Така, тук водоразтворимите са точно нишадъри и нигари. Ако решите да правите такава композиция, трябва да го знаете. Янтарната киселина е още един много добър компонент. Защо съм я добавил? В нея съм сложил малко оцет и друго, което съм добавил, за да получа калциев ацетат, съм разтворил за няколко дена черупка от яйце, за да може да се вкара един течен калций и да се декалцифицира ставата, защото много често вътре има различни калцирани образования, които образуват шипове и задръстване, блокиране на ставата и различни неприятни болки и артритни шипоидни състояния. Затова по такъв начин, когато се направи кисела среда с малко такъв калций течен, тогава се получава една декалцифицираща смес. Или оцет с черупка се получава калциев ацетат. Друго, което добавяме, е калиева сол. Калиевата сол е мощен електролит. Няма как без него, когато имаме мускули, когато имаме стави, сухожилия и така нататък. Така че калиева сол разтворена е вътре отново и тя във водичка трябва да се разтвори. Всъщност не, тя се разтваря в спирт. И спирт и вода. И не има вътре, така че има няколко соли. Имаме магнезиева сол, имаме калиева сол, имаме калциева витна, казах ви по-рано. Така че калиевата сол е много важна. Много съм добавил от нея. Съвсем малко йод. Да, много хора са, нали, има излишен йода и така нататък, но сме живеем в такива радиационни времена, че където и много йод не е излишен. Тук съм сложил малко, няма смисъл от прекалено много. Тъй като тук имаме инхалаторна смес, йодните пари, когато са в повече, действат недобре на дихателната система, стават по-токсични, тъй като мисля, че халогенен елемент беше това, така че малко. Сложил съм на цялата тази литър и половина течност, около 3 капчици, което е изключително малко, но когато имаме ДМСО, когато действат различни други структури, тогава се получава едно много добро синергично действие. Йодче малко, чеснове излиго го казах. Сега една много сложна смес имам детоксин, може да видите другите видеа, вътре са там 50-60 различни билки, добавил съм и не. И тук защо не ви казах най-важното. Едно от най-важните неща е тютюна. Тютюн, спиртен мощен извлек, действа много и обезболяващо, и антипротивовъзпалително също така действа. Тютюна, дори и когато го вдишате леко, разбираш, той не е изгорелия окислен тютюн, той действа по друг начин, също и за инхалация действа добре. Така че тези смеси така са много добри. Може да вземете 3 или 4 съставки, да направите нещо много по, как да го кажа, много по-базово. Няма смисъл да правите нещо толкова сложно. Достатъчен ви е камфор, достатъчен ви е ментол и сте готови да си ги разтворите и да си ги и вдишвате и да си правите спирт от тях. Ефтини съставки са, използвайте ги. Много ще подобрите нещата с ДМСО-то. ДМСО-то ви казах, че отново може. Единствено, така взимате 99,5% на разтвор, с малко водичка го разреждате, защото действа, как да го кажа, преклено сгряващо и може да ви изненада, да ви припари малко. И намазвате проблемното място с ДМСО. Самото ДМСО действа чудесно. Ако добавяте различни билки или така нататък, добавях малко и метеленово синьо, повече капчици за да има вътре. Защото когато имаме проблеми с ставите, имаме недостатъчен пренос на кислород до тях, не са снабдени и затова метеленовото синьо поправя тези неща. Освен това, ако има някакви други аномалии, включително по кожата, различни там се получават гъбични или други инфекции, метелена много добре ще се справи, освен това с ДМСО-то ще влезе много навътре. Така че, отново ви казвам, камфорче. Тютюн може да сложите, боровата смола е нещо много лесно. Взимате борова смола, поливате я със спирт, оставяте 10 дена и по такъв начин получавате една смес, която между другото я ползват за нанасане на лак. Това е естествен лак за дървесина. Ако искате да защитите, по такъв начин може да действа. Не слагайте преклено много, защото е изключително лепне. И тук има няколко вида смоли, затова по ръката ви ще останат лепкави структури. Това, смолата е от чесъна, от боровата смола и от тамяна. Тези три неща образуват една такава лепкава смес. Вместо борова смола, по същия начин може да сложите и малко тамян. По такъв начин ви запечатвате с един лек филм вашите стави, които имате болезнени пръсти, артрити и така нататък. И запечатвайки, това нещо влиза вътре в дълбочина, без да
без да се изпарява спирта, защото самия спирт също има противовъзпалително и охлаждащо действие, така че действа много добре на стаята. Само един спиртен извлек от каквото и да е от тези неща, даже спирт с тютюн да използвате, ще ви действа много добре. Какво друго? Другите неща ви казах. Значи, според мене, камфор, ментол, тамян и може би люти чушки. Да сложите, това ви е една базова смес в спирт, оставяте го там за 10 дни да престои и след това се намазвате, оставяте. Ако и за дихателната дейност, тази също е достатъчно добра смес. Какво още може да добавите за дихателен инхалатор? И няма какво. Тези неща са отново напълно достатъчно. Камфора и ментола. Така, за по-мързеливите от вас или някой, кой иска да подсили своя разтвор, му предлагам един ветеринарен продукт, реактив, старо лекарство, противовъзпалително и обезболяващо, това е феназон. Тук не съм сложил феназон. Иначе много лесно, както действат в аптеките, правят ви нещо ултра, как да го кажа, натурално, с две съставки, примерно камфора и ментола, обаче добавяте нещо друго обезболяващо, което вие не знаете какво. Примерно феназон или някакъв аналгетик. И тогава си мислите, ето колко яко действа тази течност. Обаче чудеса тук не стават. Самият ментол и камфора няма как да постигнат някакъв чудесен обезболяващ ефект, както примерно по-мощните химически реактиви или съединения, като този феназон, за който ви споделих. Феназонът се разтваря много лесно в спирт. Примерно, ако искате да се подготвите една смес с него, добавете 100 мл спирт, 10 грама феназон и 20-30 мл добавете допълнително ментол. Ментолчето така да охлади нещата и да действа синергично. Може да добавите и камфор да има сгряващ ефект, но тук стават преклонно сложни нещата, за които ви говоря. Ето е тази смес. Реализирана е по този начин. Ето е рецептата. Нали, може да ви покажа тук, да се спрете на стоп кадър, да видите нали, съдържанието. И тук съм се написал ни примерно концентрации на 1 литър, които съм слагал. Така че моята цел е да ви науча как може натурално да се правите нещата. Ако ви мързи, мисля, че за 5-6 лева има различни гелове от аптеките с камфор и ментол. Достатъчно ефективни са, достатъчно натурални са, може да си ги използвате без никакво притеснение. Това е от мен, хора. Очаквам вашите благодарности.